10 начина да използваш ChatGPT в професионален план. Здравей и добре дошъл в AI News. Ако работиш с текст, данни, клиенти или код, това видео е за теб. Ето как ChatGPT може да направи работният ти ден по-лек, по-бърз и по-продуктивен. Професионални имейли и кореспонденция. Генерира бързо имейли с подходящ тон. Помага при отговори на клиенти, партньори и колеги. Осигурява ясен, професионален и учтив стил. Резултат – спестено време, по-малко стрес, повишено доверие чрез добре формулирана комуникация. Доклади и обобщения на текст. Обобщава дълги документи и отчети. Извлича ключови точки и акценти. Формулира заключения и препоръки. Резултат – по-бърза подготовка на материали. Яснота при представяне на информация. Улеснение за мениджъри и екипи. Анализ на данни без кодиране. Анализира текстово описани данни или таблици. Разпознава тенденции, зависимости и изводи. Превежда числа в разбираема информация. Резултат – подобрено вземане на решения. По-добро разбиране на данни без нужда от софтуер. Спестено време при подготовка на анализи. Идеи за маркетинг и съдържание. Генерира идеи за публикации, реклами и кампании. Предлага заглавия, теми и послания според аудиторията. Подпомага изграждане на бранд комуникация. Резултат – по-малко бял лист. Бърз креативен старт. По-последователна маркетингова стратегия. Подобряване на професионален текст. Редактира и подобрява стил, граматика и структура. Приспособява текста към различна аудитория или тон кратко, ясно и уверено изразяване. Резултат – по-добро въздействие. Повишена четивност. По-малко нужда от редактори или колеги за обратна връзка. Програмиране и техническа помощ. Пише код в множество езици – Python, JavaScript и Dornira. Обяснява как работи кодът. Помага при откриване и решаване на грешки. Резултат – по-бърза разработка. По-малко време в търсене на решения онлайн. Подходящо за начинаещи и напреднали. Автоматизация на повтарящи се задачи. Създава шаблони за отчети, имейли, таблици, пише макроси и автоматизации, например в Excel. Подготвя повторяеми формати. Резултат – по-малко ръчна работа. Повече време за същинска работа. Повишена ефективност. Подготовка за срещи и презентации. Структурира презентации, речи и пичове. Предлага аргументи и подредба на съдържание. Помага за изясняване на послания. Резултат – по-добра комуникация пред екипи и ръководство. По-малко време за подготовка. Уверено представяне. Преводи и езикова адаптация. Превежда текстове с разбиране на контекст. Адаптира стил и изрази към различни култури. Предлага локализирани версии на съдържание. Резултат – по-добро разбиране с международни клиенти. Професионални преводи без агенция. По-голяма увереност в глобални комуникации. Организация и фокус. Помага за структуриране на задачи и приоритети. Използва техники като Помодоро, Айзенхауер, GTD, предлага графици и системи за продуктивност. Резултат – по-добро управление на времето, по-малко разсейване, повече фокус и баланс.